Собственика на Левски Тодор Батков започна преговори с треньора Димитър Димитров, твърди столичен спортен всекидневник. Херо този път не отказа на синия бос и трябва да даде отговор до петък. Решението му зависи от това дали Българския футболен съюз ще даде лиценз на Черноморец за новото първенство и дали ще се реши проблема с финансирането на бургазлии. Любимецът на сектор Б отказа да коментира ситуацията, но колегите от вестника разбраха, че той е провел разговори с адвоката в неделя. От националния фенклуб на Левски също изразиха позиция, че искат да видят Херо отново в любимия им отбор и му пожелаха безрезервна подкрепа. Както известно, още през сезона Херо на няколко пъти бе поканен да поема Левски, но отказа, тъй като имаше поет ангажимент към Черноморец. Сега обаче специалиста е сериозно разколебан, най-вече заради тежката ситуация в бургаския клуб. Той не е доволен, че при отварянето на всеки трансферен прозорец се налага да се разделя с повечето си от основни футболисти, за да се осигури съществуването на клуба. По този начин обаче работата му се обезсмисля и той не може да гони успешни резултати.